забавление. За коледното забавление приготвих на ягодова пита. Сега се облежиш. Но заедно, близко, къде ли се скитат, Ешко излиза от другата страна. Ти от тук идваш. Аз от тук, нали? Ти от тая страна. Аз това да става шапка. Така, от тук влизаш. Добре, не се на мушка, точно там. Добре, реши, че там колко голям подиум. Чакай сега, не се изправи пред нея. Влизаш и си говориш. Чесняки, затрупало е елите. От стъпича замръзнаха. И настръхнаха пудри. Виждаш ли? О, здрасти, мила Велко. Привет ти, горска пъргавелке. Здравей, съседа Мил. Гледам, нещо си се подмладил. Гледам, нещо си се подмладил. Откакто се отказах от пушенето опасно, чувствам се просто отлично прекрасно. Чакай, не бъди лично. Прекрасно. О, щях да забравя. Ето виж, нося... Не, ето виж, ти го държиш. Ето виж, нося вкусен ябълков сладкиш. И отиваш да го оставиш, ти кажеш браво, Ешко! Браво, Ешко! Моите поздравления! Ще стане чудно забавление! А сега? Помогни ми, че не мога самичка да украся тази охичка. Обръщат се, ще се чак, сега ще ходиш да го носи. Обръщат се. Охичката е украсена. И сега всички пак пеят песни за охичката. Няма после. И сега влиза. Ешко какво казва? Някой вече ни е изпреварил. Да я украси, гледай. Някой вече ни е изпреварил, да украси е сварил. И за това време оттам, какво казват? Ние всички приятели. Всички гости обитатели. близко е за Коледа. Че за Коледа в гората трябва да е приказна рухата. Хей! Оглеждай се. Хей! Тук го Няма някой май. И сега се чудени. Зайко! Той къде е? Зайко! Той къде е? Кой тук знае? Кой тук знае? На полянката излизат зайчетата всички на брой. Айде, зайци. Айде, зайчета, първо е Ицко, после е Мариан, после е Тошко, Спас. Подреждай се както ви казва. Ицко, Мариан, Тошко, Спас, Петю от трети клас, Иван, И Катя. Божидар и Силвия. И Катя. Какво Катя? Тя после. Да, после? Тя е главния, на нея дай най-голямата шапка хубава, защото тя е главния зай. За те и заставате. Ама не един за друг, бе. Не един за друг. Е така, вие минете насам всички. Вие останете. Вие тук ги гледате, така. Аз сега вие срещу тях застанете. И Ицко казва. Ние сме веселите зайци. Зайци, байци, кукурайци. Вижте нашите опашлета, махаме си с ушлета. Мариан. Зайовата ни дружина е направила партийно. Вижте, тропаме с кръчето, махаме си с ушето. Точно. Нашия приятел Зайко си известен многознаеко, но нали? За това, За това, че много знаем, аз няма. Днеска
Повтаряй. В дупката си се е свил. Се е свил. Сам е в коледната нощ. Няма повече. Сам е в коледната нощ. Утре да го знаеш. Сега пак точно. Над гората. Над гората сняг вали. Спас. Зайко. Зайко гърло. Ей. Кажи го хубаво, вижте. Зайко. Гърло го боли. Зайко гърло го боли. Петя. И лежи. И лежи сега в леглото. Иван, нека. Да лежи. Защото. Казвай, Иван, хубаво. Нека да лежи, защото... Божидар, вчера, както си играл. Кажи, вчера, както си играл. Силно го кажи. Вчера както съм играл. Силвия, цяла шепа сняг. Високо. Силва, Цяла шепа сняг изял. Кажи, така, Лиско. И какво ще правим сега? Обърни се към другите, Лиско. И какво ще правим сега? Всички. Ще повикаме доктор Град. Всички кажете. Ще повикаме доктор Град. Зимата. Фиу. Вървите, ма върви и земята. Фиу. Да прави така едно и се обърни към Аз съм зима мразовита, по гори поляни скитам. Щом развея на метало, всичко тук ще стане бяло. А от моите дипли снежни. Раждат се снежинки нежни. И оттам трябва да дойдат снежинките. Къде са? Защото тя изтръсва. Айде кажи последното. А от моите дипли тръсни така страната. А от моите дипли нежни, раждат се снежинки нежни. Влизайте сега при нея, ти ела малко насам. Ние като идем на читалище с разстане. Да. Айде. Нищо, сега ще казвам. Снежинка, първа снежинка е Жана, втора е Йоана, трета е Иляна, четвърта е Катрин. Ама наредете се как? Пета Ваня. Чухте ли си имената? Пак повтарям. Айде нареждай. Жана. Първа. След нея е Йоана. Бързо отива Йоана при Жана. Йоана, зад Жана! Зад Жана. Иляна. Дай Има ли Иляна. Иляна? Ами, защото те се... Ма аз нещо ви стана страшна работа. Да, много страшна. Те се сбредиха, защото много страшно е да са. Значи, чуйте ме добре, втор път смяна няма да има. Аз ги давам думите и аз мога да ги сменя. Това е тая работа. Иляна, казахме Ани, значи трябва да си оправя тук. Да. Катрин. Дай му на химикалче. Ваня. Дай ли химикал. Така. И влизате. Моля, ма не заставайте пред нея. Ела да те линка насам. Ела насам, Жана, за да видите всички. И заставате тук. Ма не е една за друга. Айде, Жана казва. Така, напред, Ани. Снежинка се нарича. Ще линка насам, че. И децата най-обичам. Смекичките си крилца, топляжитните зранца. Йоана, немирен вятър ми... Не ходи при госпожата, стой си на едно място и Гледай казвай. напред, тук ще е публиката, мама. Айде, аз съм публиката. Гледай с мен, аз те гледам. Немирен вятър ни покани. Силно. С нас снежинките на Балкани. Нас снежинките на Балкани. Нас и над смълчаните Балкани. И над смълчаните Балкани. Кажи го. И над. Развяхме дълъг бял вуал. Развяхме. Ани, снежинки сме. Снежинки сме леки, Ого. горски пътеки, тъчем. Ние губер значи килим. Губер от сняг. Тъчем Тъчем. съджем бубер от сняг. Така. Че скоро Че скоро гората ще ще дойде с шейната. шината, Скъп гостени. скъп гости ни,
чакани Чакани драшки. Катерин, снежинки свинежни. Снежни, поклоните снежни. Плетени дантела Плетени и дантела от сняг. от сняг. Че скоро гората ще дойде жената с гостен драк. чака И драк. Чакани драк. Ваня ще изходи. Снежинки с трици, като сребърни звездици, да покрием на овата. елова телхи. Поляна, с приказна бяла премяна. Той време на еловата поляна пристигна чак отвъд Балкана. Вълчо лаковник. Значи, когато започне тя, всички излизат. В той време всички излизате на оная страна. Скривате се. Да, излизайте. В той време Вълчо къде е? Да, Вълчо. Той излиза зад нея. Да, казвай, ти си там зад нея стоиш. Като кажеш, той време да появяваш. Тихо! Той време на еловата поляна пристигна чак отвъд Балкана. Вълчо лаковник прочути кръвожаден и на той отгоре страшно гладен. Сега, Вълчо, тук ще има една елха. Ти ще Ти застанеш. влизаш, докато говори, тя влизаш и обикаляш и гледаш, че там има разни сладкищета сложени, оглеждаш се, пребляскваш така, докато тя свърши думите. Айде, влизай пак. Чао. Той време. Той време на еловата поляна пристигна чак отвъд Балкана. Айде да виждат как се облизваш. Да, не Вълчо лаковник прочути кръвожаден и на той отгоре страшно гладен. Родини това такова. Ваня ти! Ау! Така. Гладен съм. Но дебел глас, Вълчо, бе. Гладен съм. Какво е грустна? Да оглеждаш, виждаш там. Мирише мина. Върши се към публиката. Мирише мина вкусно. Може би печено прасенце. Или гледаш крехко агнешко месенце. Ровиш, взимаш и бягаш. Отнасяш сладкиша, бягаш. Стъпаче пред пата. Ето Вълчо. Равна дума. Турбата и бързо се скрива в гората. А какво ли става с зайчовото лечение? Да чуем докторското назначение. Излизаш. И са време влизат Ешко и Мечо носят Зайко. Къде го? Ешко и Мечо. Чети. Зайко кой беше? Как? Ма къде тръгнете? Това е другия Зайко. Вие сте Зайче, това е Зайко. Ела тук Мечо и Ешко. Айде! Къде е Ешко? Ела тук Да, сега. да, ще ви дам. Не сега служите ме речиш ли носи? Така са хвали. Бъдете си така. Зайко. Аз седем висулки излапах на град и сладко похапнах от праспата свят, но после Но после ме хареса. се, кой знае защо, Макар, че си има шал и пълто. Къде го доктор Ган? Ето го. Пристига тежко, доктор Ган. Или очила да ти сложи. Да, начала. Е така, като ни очила. Идва и от тук доктор Ган. Айде. Така, отидеш при нея, правиш така. А, се към публиката. Ма ти няма с тая ръка ти при челото. Така, тук гърлото и казваш. Да гълта Зайо, През това време родителите трябва да влезе да види какво става. да пие топъл липов чай и болестта му ще премине. Ала кажете му да знае, че който лапа лети Не сняг, бързай! Ала кажете му и се обръщаш към публиката да знае, че който го Дай ръката да е. дай направи. лети сняг, От гърло ще болен пак. Рунтавелка. Значи
къде той трябваше да влезе островната велка? Да пие Липов чай. топъл липов чай. Лиско. И болестта му ще премине. Ешко. Ала. Ала трябва той да знае, Зайка. Че както лапа. че както лапа блед и сняг от гърло ще се болен пак. Обещавам. Хубаво. Обещавам вече да се пазя. Съветите, пообръщай се. Съветите на доктор Гаро спазя. И доктор Гай излиза, Лиско казва. Зайко. Зайро, ти ще оздравееш. Виж Виж елката и ще се разсееш. Влизат звездичките, къде са? Хайде, дечички. От тука. И носят една коледна звезда. Коя е другата звездичка? Ани ли трябва да дойде тук сега? Ти звездичка ли си вече? Благе, какво е това човече? Тя беше... Какво беше? Снежинка ли беше? Да. Тя беше... Не, аз сега бях снежинка. Ами кой е тогава звездичка? Кой беше звездичка? Беше Освен Миля. О, и Ваня, ами ти какво самотъчна? Ваня. О, мамо. Тя отдели се нареди при мен на снежинките. Да. Влизат И в аз това време и носиш една коледна звезда. Това е звездата. Така, отивате при тях. Къде се изпели чак там? Айде сега и казваш. Горе там. Чуй ме, не бързай. Влизаш, показваш им, се обръщаш към елката, че това нещо ще е горе там, където свети най-лазурната звезда и се обръщаш пак към тях. Дядо Коледа ще дойде на двора. Хайде, кажи ми. Ти застани. Да, казвай. Горе там, където свети Върви се сега. най-лазурната звезда, дядо Коледа ще дойде на двурогата шина. Далече. Учи ли? Аз това не е фантастично. И вече не си. Вече си звездичка. Ма, хора, вие знаете ли си какво направихме ние за да разваляме? Далече от небето си Ваня Димитров. Не си била, аз съм те написала, Ти че си си звездичка. Да, звездичка си. Далече от небето. Далеч от небето долетяхме. тя. Що знахме земята? Що? Що знахме Вземете тази коледна звездичка, подарък за коледната ви елхичка. Браво! И отивайте и я служете на елхичката я закача. Точно. Зайчетата трябва да са влезнали през това време пак. Всички вече трябва да са тук. Къде е Ваня да влиза и той тук за мендили, тя да влезе в елхичката. Разберете се, Мари. Айде да видим сега зайче. Снимайте маска. Точко. Я, вижте. Но сега ще бъдат едните от едната страна, другите от другата, за да се вижда елхар. Разделете се малко е така, човечка. Насам, е така. Добре, аз